съм. Откъде на къде он ще ми вика на мен, че аз съм била крокодил. Той си ветрее капата и си прави кефа, една крава не може да намери. Та пак аз трябва да я намеря и да я вържа и накрая той ме изкарва крокодил. 5 деца ми е направил Господ да го убие. Ама и 5 съм му ги изгледала. И на азбуката съм ги научила, и на таблицата за умножение даже. И накрая той ме изкарва крокодил. Това що е кръчма? Не зная. Това що са моди? Пак не зная. Не съм аз модаджика като градските крокодилши. Това що е помада? Не зная. И всичко си отгоре додолу сама шия и плета. Веднъж само, дето на панаир ме е водил да ми купи едни гащи. И ми ги купи с дантели, Господ да го убие. Що ще ми купувал на мене дантели? От гъдъл ли иска да ме умори от мене? Така направя гъдъл, така направя пак гъдъл. Все гъдъл и гъдъл. Дантели. Хвърли ги и няма да ги види окото ми, ако ще и света да се преобърне. Че аз мога и да кося, мога и да вършея. Мани от кариерите мога да вада. Питьор мога да бъда. Ако се наложи на война, мога да ида. И стихотворение мога да кажа. Баладична поема. Ние сме жената на вечните времена. Прелъстявали сме, но сме били прелъстявани. Световни са се войни за нас водили, световни, още троянски, защото сме ние жената на вечните времена. В тая епоха на грубости, на настръхналости, на мъжки страхоти. Единствени ние носиме нежността в храма на нежните си сърца и преливаме от женска ласкавост, защото сме жрици на любовта. Вярно, че сме били черни рубини, но сме и само диви били. И ако потребе пак ще бъдем, защото сме ние жената на вечните времена. А он ще ми купува на мене дантели. На подигравка ли ще ме вземе? Видяла е някъде, видяла е, ама не ще да признае. А ти стига си преживила, защото само стоиш и чакаш да пощраклеш, да се завреш в горите. Няма вече, другари. Няма вече къде и кому да се оплача. Гръстя, гръстя и плача. Камъни от кариерите вадя и плача. Чистя кюнци и плача. Уча децата да не подсмърчат, защото не е хубаво и плача. Океан съм изплакала. Не се трае и не се трае. Хванал се да стяга колата. Дай ритлите, дай катраниците да смажа колата, че не обичам да ми скърца по пътя. И аз тичам, другари, тичам да му нося ритлите, да смаже колата, да не му скърца по пътя. И му викам, къде ще ходиш, бе? Трай, дай леп. И аз тичам, другари, тичам да му нося лепта, да има какво да плюска по пътя. И му викам, добре де, а сега с колата на къде? И той ми вика, отивам за риба. Отиде, па се не виде. Не виде се. Бая време, другари, па накрая взе, че се виде. Ела да видиш какво ти карам, Кроки. Какво ми караш, бе? Цяла кола с риба ти карам и една лисица за кожух. И аз тичам, другари, тичам да отворя портата, да изведа добитъка, да видя какво ми кара. И кога гледам в колата, ни риба, ни лисица, ни нищо, а само подбив. И накрая той ме изкарва крокодил. А кога стана войната с Турчина? 3 години се биха, другари, 3 години. Стреля се. И накрая ни той уби Турчина, ни Турчина уби него. Мене, ако сега ме пратят на война с Турчина, ще го застрелям за един ден, даже ще се върна да си довърша другата работа. Ама ти трябва да си ептен прост, че да се стреляш цели 3 години.